рекичката много прекрасна. В момента има вода. Хванах няколко риби. Да подкрепим реките, да се погрижим за тях. И да имаме всеки път този пейзаж. Сега ви пожелавам приятно гледане. Вижте, това е искърска балканка, около 40 няколко сантиметра. Е, така стои, но нямат интерес на примонката. Както виждате в момента, даже няма страх рибата. Явно спи, почива, сега тръгна вече. А сега ме видя. Искърско балканче. Ето го. Много красиво. Айде ще такнем сега него. Отива си. Айде. И оздраво. Айде една педарка. Браво. Супер. Набарах. Макай. Взимаме рибата и го връщаме. Ай, браво. Чай да те снимаме. Ето колегата на бара на Нимфа, една предишна пастърва, извинявам се. Браво. Това е около 45 см риба. Да мериме ли? Искаш ли? Да. Имаш ли бета? Да. Ай да мериме сега. Ето, приятели, това е близо до 45 см, даже и 45 може да се каже. Една хубава балканка и веднага го връщаме. Браво! Системата е само да покаже това булдо и долу нимфа. Около 50 санта по-от. Да. Браво! Айде да пущаме рибата. Браво! Супер риба!
Него набарах сега една балканка, без да искам. Надърпане. Добре, че отпратихме капото, защото не са активни много рибите. Спортно балканче, да ти кажа. Его. Така, я тук при батенце. При батенцето. Нямам време вече. Его. Почитам сега.